Защо година след полицейското насилие срещу протестиращи, то отново е в фокуса на обществения и институционалния интерес? Едва година по-късно станаха обществено достъпни кадри, които показват наистина брутални сцени на полицейско насилие. И преди година имаше данни. И в социалните мрежи се споделяха кадри и беше ясно, че такова полицейско насилие се е случило, но тогава нямаше последствия. И затова обществото продължава да се вълнува силно. Може да се каже, че това е един от случаите, когато става ясно, че полицейското насилие е силно разпространено. И то се случва не само скрито, а се случва дори и при масови протести в центъра на столицата. А има ли яснота колко хора пострадаха тогава зад колоните на Министерския съвет при протестите и кои бяха извършителите? За извършителите категорично няма такава яснота. За случаи от юли месец има данни за 4 служители, които да са получили дисциплинарни наказания, и то сравнително леки. За септември не ми е известно за дисциплинарни наказания, а от кадрите виждаме, че всъщност служителите, които са участвали, така да кажем, в случаите на насилие, са далеч повече от 4. За въпроса ви колко души са пострадали, аз също нямам яснота. Това може да се проследи единствено от медиите. Проверките, които бяха извършени от МВР и прокуратурата след случаите на насилие, като че ли не убедиха обществото, че са обективни. Бойко Рашков заяви днес, че няма данни за наказателно производство срещу 4 полицаи, упражнили насилие над протестиращи. Няма как да не се запитаме защо. Това е така. Проверките, които са извършени, първо трябва да си дадем сметка, че те са вътрешни. Полицаи проверяват се други полицаи. И тъй като има данни и нашата организация ги следи ежегодно по различни механизми, има данни, че полицейското насилие е чест проблем в страната. Той е дългогодишен, повтарящ се проблем, който не е получил своето решение. И той се нуждае от независимо разследване. Когато има данни, трябва друга институция, и тази институция следва да бъде прокуратурата, да провери. Не е редно да се извършват вътрешни проверки. Сега, чудесно е, че новият служебният министър на вътрешните работи е разпоредил нова такава проверка, но това безспорно е крачка в добра посока, още повече като имам предвид, че прокуратурата не желае да извърши проверки. Едва след като излязоха кадрите миналата седмица, обяви, че има наказателни производства, но ние не знаем те кога са образувани. Дали след като кадрите са показани. Миналата година главният прокурор отказа изслушване. От трибуната на Народното събрание днес чухме, че срещу битите граждани има образувани досъдебни производства. Това честа практика ли? С каква идея се прави срещу пострадалите? Бих казала, че има примери за такова. Да, ние също имаме данни срещу няколко от тези граждани, които са пострадали от насилие. Има образувани досъдебни производства, дали за хулиганство. В повечето случаи те са за хулиганство, за това, че те са обиждали полицаите. И това е така една практика, която сигурно работи за сплашването на гражданите, да не продължават да търсят правата си. Така, по този начин гражданите се обесърчават, да кажем най-меко, да подават жалби, сигнали за това, че са станали жертва на насилие. От друга страна, ние получаваме данни от хора, които се обръщат към нас, и те са повече от 1-2. Получаваме данни и от хора, които са преминали през районните управления и са получили ефективни присъди, които по време на задържането им често стават жертва на полицейско насилие. Така че това не е изолиран проблем в случая, но е хубаво, че ние говорим за него в момента. Възможно ли е да е имало и политически чадър на силовите структури у нас при охраната на протестите, и това може ли пък да бъде мотив в превишаването на правата на униформените за чувството им на безнаказаност? Можем да допуснем, че такъв бил случая. Виждаме, че когато се смениха министрите, имаме служебно правителство в момента, има сериозно раздвижване в посока да се установи какво точно се е случило и към търсене на наказание за виновните. Тъй, че може да се каже, че такъв чадър е възможен да е имало. Виждаме и действията на прокуратурата, която до преди буквално 2 дена отказваше категорично да се занимава и казваше да се разтегливи и понятия, ако се установи случай, ние ще действаме, но в рамките на тази 1 година тя не установи нищо.
Казахте, че полицейското насилие има по-скоро системен характер у нас и не изолиран случай. Какво сочат данните, с които разполага българския Хелзингски комитет? Можем да кажем, че годишно, тъй като следим официалните доклади на полицейските управления за това колко сигнали се подават за полицейско насилие, в България можем да кажем, че средно те сумите, които се цитират, са между 200 и 300 на година сигнали, подавани от граждани за това, че са станали жертва, като около 1% от тях стига до обвинителен акт. За 2020 година статистиката все още не е готова, тя не е изследвана, но за 2019 година имаме 260 преписки за полицейско насилие, а обвинителните актове, които са стигнали до съд, са 3. Крайно недостатъчно. Наистина, какви са съветите ви към хората, които са станали жертва на произвол и срещу тях е използвана неправомерно сила? Съветите ни винаги са да търсят правата си, тъй като полицейското насилие е забранено, то е престъпно и трябва да бъде сложено край. Затова съветвам хората да се обръщат за помощ към юристи, включително към нашата организация, така че да могат да бъдат подавани сигнали и те да не се плашат от ответни мерки от страна на полицаите.